Здрасти, Ади. Аз съм Цвети. Искам само да ти кажа, че наистина ти си един много силен човек за мен и си страхотен герой. Млада си, силна си, имаш много хора зад себе си. Това, което се случва с теб, може да се случи на всеки един от нас. Затова не бива да се чувстваш сама. И затова искам да ти кажа, че наистина трябва да вярваш, да си спокойна и да знаеш, че има хора, които те обичат, които ти помагат и те подкрепят постоянно. Бори се заради тях, бори се заради себе си и никога не се предавай. Когато аз изпадам в трудни ситуации, винаги имало човек до мен, който ми е казвал, че Господ никога не ни изпраща повече, отколкото можем да понесем. И може би това е един много важен съвет, който аз винаги се опитвам да следвам. И сега искам да ти кажа същото. Искам да ти кажа, че ти си достатъчно силна, за да се пребориш с това. По същия начин, както си се борила за всяко друго нещо в живота си. Просто вярвай, продължавай да се бориш и бъди сигурна, че всичко ще бъде наред.